На какво ставаме свидетели? На реални заплахи за предсрочен вот или театър и извиване на ръце за постове? Питаме лидерът на АБВ и бивш вътрешен министър Румен Петков. Добър вечер и добре дошли. Здравейте на вас и на нашата аудитория. Пред предсрочени избори ли сме? Или това е нормалното поведение на коалиционните партньори? Общественият интерес изисква предсрочни избори. Но всъщност, вие започнахте на какво сме свидетели. Свидетели сме на разгул на политическата простащина, зад която някак си пропускаме много неща. Например, идеята да съберем НАП и митниците. Една идея, която е абсолютно неподготвена, която когато беше коментиран бюджета, дума не стана за нея. Тя някак си сега потъна. Влиза обаче във въпросния меморандум. А тази идея не е нова, нека да кажем. От 98 година. Не е нова, но никой не казва пред еврозоната това необходимо ли не е, как ще бъде възприето от нашите партньори. Това са две системи, които работят с съвършенно различни информационни масиви. Но това някак си бяга в страни. Никой не иска да коментира вярно ли е, че кралицата на винетките се е здобила с 44 милиона по край винетките, или тази тема ще я мълчим, защото по-първите хора на днешната власт са се пък уимотили по край нея. А ние много бурно обсъждаме убийството на тъй наречения нотариус. Алексей Петров по-малко убит ли беше от него? За него що нямаме парламентарна комисия? Тоест, ние в момента имаме едно засипване на обществото, кой на кого седял в скута, кой пил мазно кафе, а кой прочел до третия ред и по-нататъка не му стигна. То така, като си чел само винето, нататъка какво да четеш? Всичко ти е ясно. Но в момента аз се боя, че това нещо, хвърлено пред обществото, по същество измества големите проблеми, пред които сме изправени. Сега и за това ще говорим, обаче преди това за нотариус и за комисията. Тези, които коментирах откъде да внасяме нефт, защото никой не казва, що цената на дизела за един месец подскъпна с 12 стотинки. Защо цената на бензин 96, най-популярния, подскъпна с 7 стотинки. Защо? Ами нека да го кажат тези, които взимаха мъдрите решения. Спираме вноса на руски нефт, ще си докараме. Това е защото нефт. Рафинерията работи с 100% на руски петроли. Аз го казах изрично още когато започнаха тези разсъждения, че първо транспорта ще оскъпи цената на петрола, който ще идва. Веднага след като започна войната в ивицата газа, казах, че проблемите между пролива Индийски океан и Червено море допълнително ще оскъпят и резултата е на лице. Търси ли се купувача за Лукойл? Прескачаме през темите, но така и така заговорихте за Лукойл. Ще ви върна после на нотариуса, защото е важна темата. Ако правителството търси купувач на Лукойл, извратенящината надхвърля и най-мрачните прогнози, които могат да бъдат направени. Лукойл има своя собственик. А ако правителството се усеща като търгаш на чужда собственост, това означава, че ние сме много-много далече от компанията, в която държим. Но да сме. Но разбрахме, че Асен Василев е бил в колата в централата на Лукойл. Срещнал се с шефа на Лукойл за България и така това нататък. Това е чудесно. Тези отношения с Русия трябва да се поддържат, но тогава, когато българското правителство се изживява като търговски представител на Лукойл или на който и да е, нещата добиват така. Ако се търси купувач, защо се търси купувач? Аз не мога да говоря от името на Лукойл. Нямам куража на Асен Василев. Господин Петков, ако се върнем на комисията за нотариуса, нещо ще излезе ли от тази комисия, защото тя поставя много важни въпроси? Ако ние продължаваме да гледаме на парламента като на разследващ орган, повтарям, Алексей Петров по-малко убит ли от тъй наречения нотариус? Или парламента няма да занимава с него поради очевидните му връзки с семейството на Петков? Нали, той сам си казваше в ефир, че не е много близък с бащата на Кирил Петков. И това е повод там да няма парламентарна комисия. Тоест тези двойни стандарти водят до отвращението на хората от парламентаризма. Аз не знам какви разследващи действия ще извърши тази комисия и съм твърде скептично настроен към такъв тип действия. Защо? И за съжаление Атанас Танасов е едно от ярките доказателства. Почва да се размахват доклади с имена на магистрати. Това дали не са магистрати, които нещо не харесват на Наско и на Ицко и сега е повод да ги праснем по главите, като хвърлим един анонимен доклад някакси
в тази комисия и да започнем да ги привикваме, да ги изолираме. Това не е подход. България има... А кой би бил правилният подход, ако смятате, че ще изгорят бушони? Няма да се стигне до най-високото. Специален прокурор и специален следствен екип. Всичко останало, нали, обвиняваме, че упоменатия нотариус има връзка с политици. Ами ако тези политици са в тая комисия, какво правим? Ами ако тези политици са достатъчно влиятелни, за да манипулират тая комисия, какво правим? Защо ние казваме априори, че не вярваме на всички следователи, а там работят много честни и почтени хора, и не можем да намерим нито един прокурор, който да ръководи разследването? Това са несериозни, обидни неща. Ако товарим парламента под уличен натиск, трябва да сме наясно, че най-добре, що парламентарна не е улична комисия. Ние имаме достатъчно сериозни улични разследващи функции, които искат да ни убедят. Какво стана с посегателството върху това момиче от Стара Загора? Кой съдя не си направи от това в Стара Загора? Да, говорите за Дебора, ние да не припомня. Разбираме ли, че отиваме много далече в посегателството и върху човешките права, и върху осигуряването на сигурността, и върху институционалното действие на държавата? Според вас няма да се стигне до политици? Когато говорим за тази комисия, казвам, че тази няма да комисия... се стигне до определени магистрати, така аз ли? Аз мисля, че тази комисия няма да даде нищо на обществото, освен този шум, на който сме свидетели, а твърдя и обществото, обществената атмосфера като цяло потърпевша. И пак казвам, двойния стандарт. Аз питам, Алексей Петров по-малко ли убит беше? Все още не знаем за данните от неговия телефон. Ако се върнем на Алексей Петров. Ми да се върнем. Днес от господин Николов. Защо не се връща? Каза, нали, че парламента разследва. Чакат в момента. Нали, парламента разследва. Що парламента не разследва и това убийство? Има ли нещо странно около убийството на нотариуса? Като бивш вътрешен министър, например, може ли да не знае настоящия вътрешен министър, дали той е бил сътрудник или не е бил сътрудник на МВР? Това е въпрос, който се проверява за минути. Е, това питам. Това е въпрос, който се проверява за минути и отговора не знам. Не е отговор в този случай конкретно. Ако допуснем, че имало полицейски коли, въпреки че не е Любомир Николов каза, те не били полицейски, приличали на полицейските, сини и бели, Opel Astra и Vectra. И когато нещо много прилича на друго нещо, то вероятно съвпада с другото нещо. Но тук говорим за схема явно, така искам ли? Искам ясно Петков? Да кажа. Спекулативните аз не съм в течение на случая. И спекулативните разсъждения... Но те много неща излизат. И една част от тях аз не съм убеден, че са съвсем верни. Дайте пример. Кое според вас не е съвсем вярно? Вижте, пак казвам, не искам да давам своя принос в спекулативните разсъждения на тая тема. Ако всеки побегне с един доклад анонимен под мишницата и почне да го разнася напред и назад, трябва да сме наясно, че то не че държавата сега я има, но тогава съвсем няма да я има. Има ли как тази схема, така ви задавам въпроса, да е работила много добре 20 години без участието на политици, магистрати, съдии, полицаи? 20 не. Аз твърди, че такава схема до 2008 година не е имало. Така че 20 не. Говорите време, за 15-16 години. Имало е времена, в които в България ставаха по 25 нагли, брутални убийства, като тези, за които говорим сега годишно. След това имаш период, в който този тип убийства бяха свити на 2 на 3. В който ефективността, противодействието, превенцията бяха на много високо ниво. Защо се стига до този брутализъм сега, който се вади пред обществото? Голям въпрос, който трябва да бъде анализиран не емоционално, но ние трябва да си дадем сметка, че всички клетви, дайте да променим конституцията и ще решим въпросите, са ялови. Хубаво, променихме конституцията. Днес какво имаме? Какво имаме днес? Днес имаме стремеж да се върнем към стария Висш съдебен съвет, защото сме безсилни да изберем прокурорски съвет и съдебен съвет, защото не мога да разделим вътре влиянието, защото има хора... Това ли е борбата за влияние? На това ли ставаме свидетели? Борба за влияние, за овладяване. Не с Певски заговориме, но за това. Овладяване на прокуратурата и КПКОНПИ. Нищо ново. От всички действия на Христо Иванов и ДБ във властта става дума само и единствено за това. Ние даваме ли си сметка, че хора с 9% подкрепа, защото това е подкрепата на ППДБ на последните избори, предлагат на другите хора с 10% подкрепа, т.е. общо 19% от имащите право на глас, да си разделят 100% от властта.
Ние разбираме ли за каква политическа простащина става дума? Бившият министър-председател се явява вчера в един ефир и казва: българските граждани трябва да разберат, че техният живот не зависи от правителството и Народното събрание 3/4. Тоест, правителството и Народното събрание, според бивш министър-председател, могат да носят отговорност за живота на българина само 1/4. Това е унизително. И всички 60% не гласували трябва да разберат тяхното негласуване докъде ни доведе. Заговорихте няколко пъти за убийството на Алексей Петров. Според вас и там всичко ли е заметено и има ли политически момент в това убийство? Не мога да кажа. Аз дебело подчертавам. Не искам да участвам в спекулацията и интервенцията върху общественото съзнание. Казвам двойния стандарт. За единия правим комисия, другия по-малко убит ли? Защо? И според отново Любомир Николов, скоро ще се разбере кой е поръчителя и извършителя. Нека. За убийството на Алексей Петров обаче не се казва. Ма не, това убийство сме го забравили. Какво значи не се казва? За това убийство кой е говорил? Не знаем дори телефонът му, който беше изпратен, телефоните му в ФБР. Вашето казва всичко. Вашето разсъждение казва всичко. Значи по едното убийство, ако има как всички да сме неми и слепи, по другото убийство ще правим парламентарна комисия, всички сутрешни блокове ще започват с това убийство, парламента ще разсъждава по цял ден на тази тема, в случаите, в които не се информираме кой в чий скут е седял, разбира се и така. Добре, ако знае държавата къде е Петьо Петров еврото, има ли как да го прибере? Сега, доколкото разбрахме, той е жив. И така, за това твърди, не знаехме. Така твърди столичния директор и аз мисля, че имаме основание да му вярваме. Има ли как кариерата? Да го приберем, при положение, че знаем, че е в близка до нас страна. Това излезе от интервюто. Това каза той. Аз мисля, че държавата трябва да е предприела всички мерки по неговото прибиране. Ние си даваме сметка. А как излезе една вметка? Би трябвало да си даваме сметка, че не всички страни в Европа, още по-малко в света, са ангажирани с Европейска заповед за арест и са ангажирани с такива правни споразумения с нашата страна, при положение, че идентифицираме търсен. Ако, например, е в Турция, за която се твърди, че е там. Не само в Турция. Аз не мога да кажа къде е, но има страни, които не са длъжни да отговорят на едно такова наше искане. И на финала на нашия разговор, господин Петков, озовахте се в Москва на един форум в деня, в който разбрахме за смъртта на Навални. На този форум говориха и Медведев и Лавров. Каква беше реакцията? Аз не се озовах, бяхме поканени. Така, просто в този ден участвахме за смъртта на Навални. Форум, в който участваха представители на повече от 50 държави. Смъртта на Навални, днес е убит един затворник Бургас. На това убийство на наш сънародник никой не обръща внимание. Но аз си мисля, че всяка смърт е трагедия. Не само за близките, въобще трагедия. Мисля си, че в случая трябва да зададем три въпроса. Първо, кой е заинтересован от смъртта на Навални? Второ, битността на Навални през последните години, взаимоотношенията му, които са публични с МИ-6, взаимоотношенията му с разузнавателното управление, един огромен паричен поток към него. Той отговорил ли е на очакванията на МИ-6? И трето, все пак да си дадем сметка, че като се зададат избори в Русия, предните президентски избори Навални беше отровен зад граница и руските лекари го спасих. На предните парламентарни избори беше отровен господин Скрипал. И то беше отровен с новичок. Твърдите, че Кремъл не е убил Навални. Това не е по зръка на Путин. Аз не твърдя кой го е убил и кой не го е убил. Това е въпрос на разследване. Сега господин Бойко Борисов веднага заяви, че е убит, че Кремъл. Той ако беше толкова оперативен по времето, когато беше главен секретар, нямаше да се случва 25 убийства годишно. Ние трябва да сме, според мен, много по-последователни, прями и откровени. И трябва да се научим да виждаме истината. Защо руските власти до този момент не дадоха, и това наистина финалния ми въпрос, убедителен отговор за това какво е убило Алексей Навални? Някой дава ли отговор? Каза, правим... това... не оправдавам случая. Властите трябва да дават отговор и тогава като задържат се още тялото. С ясен отговор. Нашето мълчание повече от 6 години по случая Джулиан Асанч показва една нищета и не случайно Монд Дипломатик, едно изчително сериозно френско списание,
онзи ден излезе с един убийствен анализ. Журналистиката като заплаха за обществената атмосфера. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Румен Петков пред Денят УНР. Сега следват реклами, а вие останете с нас.